Ей, кишата, ти ли си, жив ли си? Кишата. Кишата, кога те затворили човек миньот? И аз па се чудам, те не те гледам в Македония, в Белград го затворили гробът. Видайте мечката как отегна, не знам дали се гледа, ръката на дървото се отегнала, се финала. Здрава на всичките. Вайн сме, не знам, Кале Мегдан, че имало някои диносаури се може да и снимиш. Това е като динопарк нещо, как ще може да видите. И моментално има в зооложката, фактически зоовърт, или как ще викат они. Така да има в зооложката градина на Белград. Ваше име е Кале Мегдан. Така да в овој видео поздравки да ви е во човек. Ако сакате вие да видите поздравен се, ще трябва да направите хештег Lucky Army. Така да следна на Instagram Lucky Carex. Не знам дека одна, али ќе видно цела важда не знам дека. Така да ќе видно што ќе правиме како правиме. Па се гледаме внутри кога ќе видно животните. Ќе снимаме нешто, ја можете и витезот од 1917 витез. Има пред нас витез. Добро, бато. О, добар дан, господине, мач за вас, изволите, ја сме спремни за еден дуел, господине. Може спремни сме како не. Добре, опа! Само не знам да користим много. Ајмо, научit ćemo to. Значи дојдеме тука на некое место, дека ќе овие са тенкави и воени оружја на JNA, на шо знам таму на кој. Значи, вике против тенковски топ. Значи, ако има некој тенк, да го плюсне на тенкот и да нема тенка. Валјда за тоа. Ја тука има тенк. Во се таков ка се вике се опрема на JNA. Валјда, ако не се лажи. И тоа не и разбирам дори половините какви се шо сега. Вие се некој против тенковски топ, вие се стакви некој топове. Ја тука има ракети некој. Митралес, шо е тоа? Тоа е некој митралес валјда, шо веќе против авионски топ. Тоа авиони ако летат. И тоа валјда е таков, а само тоа скриенто не знам шо е. Не знам таму као. И тука се ова као пукиш авион, значи уфакиш тука и само и тука имаш као немачка подводна мина. Малеј. Во да помине некој испука водман. Иначе намерно не вртам фейскем, пошто има уште многу шо да се виде. Тука воениот музеј, само не се качивме сега на наке негде поски видме. Тука има една копа исто оружје. Иначе тука лево е валјда зоолошката, ако не се грешам, ако не се лъжам. Тука исто има тенкаве, као има исто против тенковски топове, валјда е против тенковски топове. Во или е бел, или е испукан, или не знам шо му е. Ево ма ареса, пошто гледам негде таму има пукотини и така. Малце му испука на бојата. Тука исто тенкаве на копа. После тоа, не знам вие какви са ракети, валјда вие се пак за авиони, пошто не може тук въздухот тенкаве да пукат. Така да, не пише, ама кој ќе прочита далеко е. Че вике, маđarска хабица. What the fuck is this? Маđarска хабица. Во јас мора да увидам шо е, пошто ме интересира. Забранено кењање по експонатима. Please do not climb. Значи да не се качевиш. Зашо кењање? Шо вике? Ракетни систем С-25 нева. Унаоружено JNA ВјВС. Не знам шо е тоа. Али окей, тука исто има некои пак тенкаве, топове, шо знам шо се. Така да, ја и ги војните, как ќе кажаме. Таму што војуваме, што го победих типот Хар. Мерзер 305, не знам што е тоа. Така да, дечки, ќе влеземе. Ништа, видимо се, хвала вама. Чао, чао. Хвала. Кој канал? Lucky Care, поздрав за Lucky Army. Чао, Lucky Care, брате. Чао, видимо се. Хвала, поздрав. Така да, чао. Така да уđemo sad u ovo, ne znam šta je ovo. I da, i ovdje ima isto tenkovima, brodovima, lol, počnахме srpski. Така да, влеземо внутра, не знам дали е зоолошката или дека влезме, појма нямам. Ако не е зоолошката, ќе ви име на марта дека па ќе влезме. А иначе много се забавих, ще тръгнах с 36% батерия, а вие са тук са кели, Као тамо нещо бла-бла, не има връзка, избегава. Така да, ќе видиме, ако не влезме в зоолошката, ќе влезме преко мапта. Ќе имаше как дека, успът ја една от стопот. Тук има топ. Че видим, ще има в топот. Дали ме бера главата. И има гюбрина, бе, what the fuck, колко трябва да видиш глуп гюбрина да фърлиш. Не знам, не видех. Али окей, се гледаме в зоолошката, пошто тук е най-интересното в Атина. Чао.
Значи конечно влизаме в зоологската, така да как пак кажам, няма да има видео с фейскем, нели као завъртани или first person, окей, няма върс. Ќе ги снимам животните сите и ќе видите отприлика какви животни има тука во Белгија, така да уживајте во влогот. Поздрав! Значи тука има некој си слон, али како што гледате не излева од внатре. За този път се завъртавме тука и го видовме тигърот. Колкава глава има по-голема от моят компютър. Лол, шо каза. Я го тигърот. Заспаваме го. Бенгалски ли, каков ли е, нищо не пише. Да, я го бенгалски тигър. И знам, аз вие и чувах дома порно ги имах, више във водопад има. И там има един, ако може да видите дек спие това белото след там, няма връзка заеби. Така да я го тигърата заспал. Това по-малечка Джери и от Буля заедно по-малечка. Знаеш, че ама го забрих. Не знам, що животне. Пише, али далеко ме е. Не знам ника са вики. Я го тук има още едно. Я и желки има. Види желки. Вида ком да бе. И там има желки. Гуски, патки, не знам що са. Обо има место това направено, за разлика от Скопje, во е инвестиция. Знаеш що вика малко? Що нищо? Айде. Я паштъркал има бе. И патки една копа, ви. Конечно да видам лав и аз в моят живот и лавица двоицата му отегнени се, да, па и бели шо са поготова. Джекпот, 3 седмици ми са под нас, ако изкараме на коп пара. А тука сега да видим ще има. Аз как ще гледам зебрата е тамо. Добро да, я жирафта. Жирафа като жирафа. Знаеш ти в Скопje са по-големи жирафти? По-добро ти кажувам. Тук има и зебри. С дрога. Ке видим тук ще има. Пък ако се приближим, ќе пуштим пак камерата. Успът има некои, що се вие, кози антилопи. Не, берберска овца, бе. Добро, фала Богу, това беше и в зоологската. Ау, това некои лав на земята църта, аха. Иначе берберски овца, аксакта с 3 ще можеш да намините тук. Я и као, аха, бла-бла. И това. Химбулов пингвин, само не знам къде не можешко. Найме, дека. Ама аз не гледам никакви пингвини тук. Оти водата е фул чиста, али пингвини никде не гледам. И изглесвах вътре негде, като и найме ќе се върнем пак с сниманието. Само гледам люги. Може да там да е пингвинът, ама не знам. Сега ще видим. Я го бе. Наредине бе, не верувам да един. Я го дека. Найдеме шимпанзи. Валда са шимпанзи, маймуинчини, да църни. Шимпанзи. Това като човек са да разбирам ми вика. Самият ми каже да са да разбирам. Па и долу имат някои топки там си играят, що правят човек. Тук има някои бесни маймуини. Ей, а пушки ръктавам хелна ваки. Ей, си учеше гъзда. Некоя нова раса са вие. Дебраза маймун, аха. Таков не мише за Скопje. Ми нема не да има. А тук аз... яй го бе. Яй. Гледай. Дек се дебраза и доđe вам. А тамо шо има? Исто е као? Исто е. Ей, бораза. Дек се. И тук има лемори. И видейте и как спият. Кой седнал спие, кой легнал спие. Я и тамо имаше един дек го загледа. Я го тук се гледа. Я едно вълк. Едно бело вълк. Ей, още един. Ей, какво правиш? А вие тук са два. А вие какъв му разцепан нос? Виж, или какъв трябва му е правил. А то там се отегна вълк. А тук има още един, ама това е па сам. Или аз не видях още едно яйго. Яйго долу лежи. Слъш ли? Яйго. Као нещо змио ле. Змиго-биго ле. Яйго змията, йо. Яйго змията. Що е във война не пише, шо? Пише. Брадото агама. Агама, брадеста агама. Що? Драгон. Ей, ва. Змей, ел тук. Уф, аз тук ме е страх да влезам малце. Там не смееш, Мария, що е това? Не знам, къде не знам. Що е това? Как се викше го забрих? Ел навак, ел. Ел тук да се усерме, ел. И аз тук не влезам сам. Мен тук ме е страх да влезам. Остиша нема тук. Уй! Нека си бесна змия.
Не се свача перекели папучи. Виж каква бесна змия. Тук ще има? Няма тук нищо. А, яй га бе долу. Колко в камелетка? Така змия, а тук ще има. И питон. Бурмански питон, я го знам, те питонушко виде. Ей, аха, welcome, а само ще там мърви. И мрави, значки лажа, два неща. Ей, видава. Тук ще има. Ей, а тук са две. Две змии. А тук ще има? Аз тук бъркам нищо няма. А, я ига. Као змия, аха. Као лотпасти питон. Аха, ще лафиш. Не разбирам, аз не разумам бата. А така има тук змии. Да. Че не суева. Evo zmijulče. A ovo će da izađe? Crveno. I ako izađe nema veze uopšte. Aha, okej. Vidi kako se spremno da ispadne. A tamo ima nešto. Ima crnoglavi piton, priđite slobodno. Aha, okej. Алигатор. Го мърда, не мърда. Я го мърда. Ай тръгни малко, ай потърчи малко. Да те снимавам. Направи салото напред. Мърди бе. Само не са пушки на ваки. Малца за смърда, бе, ама окей. Тук ще има. Има някои интересни чудовища. Япа зелка я. Не знам що са види. Цялото рила. Тиква зелка, вина. Тук сваща има и убаво ще и рано. Добре животни. Ма харесват. А вон не знае да мърдне. Вон не знае да мърде. Тук трябва да дойде в длъбокото, а там шо? Тук има койнави или шо са ви? А не са койнави, шо са глупи, Ером. Или койнави са. А шо са вие десни? Пеликани? А не, марабу бе. Всяки ви има и те. Шо е як? Май, може да миш як са вики? Чеки. Я съм яка. Яка бе. Вие са якови? Животни век. И колко гълъби ядат с них. Я го типот. Я му и браките. И тук има някой марабо. Я ще е марабо, аз не разбирам много. Я как изгледа това марабо. Я го. Чекай да слим. Боразър, ма ви кое шило го има, а не то му е вратото. Види го. Има тук сърнички две и един елен. Боразър, ще ядеш. Как може толкова елени от такви ситни трошки да се наяда? Мен не ме е ясно. Те са хранили. Ма не знам що само, не знам как се наяда. Не знам как не му тежат. Ви па и шо таков са мен ме интересира. Шо, каза ти кам, като и шо материал. А шо са вие некои овци? Църноглава овца, бе. Гледай. Църноглава. Я па и парче има. А, какво говори? Мари, ел теб ти лафт. Елта вика теб ти лаф, ела. Ела овцата тебе ти лафе. Елен лопатар. Ивоне както мен. Ел майка. Сърни. Елени лопатари освари, не знам. Вопа глеко ти плишени рогови има. Викви плишени рогови има. И се затърчкават. Не знам що има там. Интересно чудо. Ги найдем и ирвасто, вие са от Лапония донесени, кажал с трактор гиденцел митле. И нека гиденцел тук ги оставил. Ще има тук? Дек. Дреме му се скрие. Пони као или? Колко е дебело. Ауч, ме оздрави ръка. Колко е дебело. Дебело ниско, некой пони. Я лами. Пазейте това плюе ненормално. Ми от як плюна на ваки ни изкара очите. Шо ова лама? Лама в Fortnite. Чек. Зумир се бе. Я ги сица там.
А тук ще има, ме интересира. И вие са пак некои лами, а не ва алпака бе. Ще лафиш бе, алпача, алпака. Я как изгледа. Так сама? Стрижена си коти гъба. Видейте ме. Вие ги заопте. Каква? А ще има тук десно. Ей, кенгур. Или не е кенгур? Кенгур е кенгур. Да. Мислим, не знам. Кенгур е бе? Кенгур, що? Кенгур ми става. Мора да не е верверичка? Не. Абе, що се заебавиш кенгура? Вие го казвате на двете. Мама, кажа одно, вики верверичка била ба. Що се му плаши, бе? Немoj боразар. Орел се уплаши и сак да не нападне, видейте му. Що? Бежи бата секта. Тук има некои Викториин крунасти голуб или Виктория краун пижон. Видейте ма каков съм ми вики. Тук са вие пар, Лазар. Що лафиш бе? Знам. Това лафе, това не може да фатне. Това не може да се фатне, го няма разказава да го. Тук ще има. Камел. Майка, така не се купува. Камила, окей, тук ще има. Ей, ще лафиш бе. Чекайте да видим. Вика ме гледа, ова сак да ме изеде. Има още. Що има? Ей, там има друг орел. Ама не се гледа тук. Орел, добро. Ей, како се уплаших. Жими мене ти кажувам. И аз се изплаших това. Но сте живота. Мислих какво ки рипне сега. Се изплашик? Да. А во защо е така затворен с стърски мен не ме е? Оттам мойка. А вие го лево това кама уплаши тигърът. Що ме това жихаш? А? Па не е да карикатура, пластика шо е. А обясна цяло се уплаши. Шо? Ей, видейте ме. Фока. Пише валда. Така пише да е било фока. Видейте. Меркатите гледайте. Пак е изпадне. Я па то си играе, гледай го. Капно. Чекай два страна да дам. Ей, гледай го. Ей, как се утегнал това? Отгоре можеш да изликаш. Крунасти ждрал го пише во пръв път в моят живот го видам, иначе я и го ово. Крунасти ждрал. Що са ви кенгури? Па и папагали има, бе. Не знам колко се гледа преко дяно. Ръците коти дома да отегнем. Ама си са така легнали, миш дома лежи. Ами дома са ми декс. Ами сваки се натросат. Леле са така. Валда вие са последните животни, почти веќе нема излизате веќе тука. Така да много орди има. И работат и нема кафе с животни без папагали. Буквално всеки има папагали. Ево, степски сокор, не знам така пише тука. Кейкър, фалкун, не знам защото. Инче я папагали горе, ако може да видите. А тука ще е най-интересно папагали, тигрици некои папагали. Тук са само такви папагали. Има една копа папагали. Например, дигнувиш камерата горе, фул. Тука фул. Тука исто, не знам, мисиерки, фазајна, што се за фазан. Тука исто некоја чурка или шоле, не знам, тук папагали. Така да, таму горе исто гълъбе папагали, све. Така да много папагали има тук. От тука горе пак некои, шо знам се, не знам колко се гледа, твърна стоция имам. Тука, не знам и шо има и дали има. А, има буфаве. Яй. Тука не знам що има. Я го добра. Некои си там орел морел. Тука има артички сокол. Само не може да уедеш, бат. Тука има нещо. Тука има пак некои. Не разбираме с половините от вие.
Ей, що се напада? Що се напада? Не се напави. Тук има някой личко. Тук не знам що има. А я горе. Това някоя птица, що знам. Тук няма нищо. Тук ще видях. Тук гълъби. Римски голуб. Римски голуб. И не знам що гълъби. Вие са, за разлика от обичните диви гълъби, вие са не знам колкова големина. Вие колко е гълъба са вие. Вие са като патките. Аз толкова гълъб никога път няма видам. Искам ви кажу. Вие колко е. Иначе я ги и фламингосите. И един розов мегасите бели. Тук два спият. Иначе тук патки има колко ще видиме. Ако видях. Ей, гледа каква е жълт. Вие са някоя друга сорта патки. Какви са мазни. Някои други лутва злато крило, бе. Ради шелдак. Не може ни да прочитам от оцеви. Тук ще има мъгленова гуска. Яй. Иначе кипабара била, само ще прочитаме. Вилка отегнен миш, негава е Сърбия. Видеме едно леопардче. И таман викам чеки дали само на бум още едно тук. Ама и во е ръжа. Во е ръжа. Са напа. Во се нервира се, сега ќе стане. Това не се замара, ама това го гледа во. Па ти во сега да стане изгледа. Не, защо? Шо? Шо не е па-опасно? Шо има тук? Сервал. Серва. Ей, вие какво локти маче е? Виж шо фаца има. Е, какво първ път гледам. Леле, колко ви виж ми греди. А во ми стоят ке стане. А ти гледам се напанеш. Декс. Кай е легна на Мария, ел да го видиш. Кой? Ел да го видиш Мария, кай е легна. Кой? Кай го чош. Деко виде. Дека бе легни. Види го как е легна на мача. Това горе ли? Е, това се качивам да го виям. Во ми вика видеите ме. Е сега не знам шо живот, но видеите ще убава. Не знам само дали се слуша, от и цяло време микрофон съм го бил покриял, ама инче я го едното там лежи. Да. Нема бе, кой му дадел? А, да. И яйце има. Яйце... Ей, пилина, виж пилина кому дават да ядат. Да. Затова умрени пилини има. Се крие, спие. Я го не знам шо е. Мора да отзумираме. Е, сега ода там за да слика, дек беше до сега. Тук, не бе нещо мълчина, инче тук има афрички лав. Мечките и бъркам цяло време, нигде не видях мечка за жива глава. Тук шо има? А във местото лаво дек ще е такава, или? Там има не? Нищо няма, там чек да видим шо има. Тук шо има? Не знам, гледам дали има нещо. Я гледам Люито гледа. Ей, Петлито, гледай го. Бразеро? И ко. Тук ще има. Тук има нещо, ама не се гледа, ще има изгледа за лавата. Вие са тия ще го утъпа на крал от лавкал, ще го издя. Пегава хиена. Види го. Хиени, я там още една. Вие тази дека леди еба мама. $2 за бега на сата гледа. Тук магарина има. Или шо са вие? И вие са магарина с некои там бесни овци. А вие дек са пушкат людите да му дават за ядеин, има kao скала тук. Видайте мечката как отегна, не знам дали се гледа, ръката на дървото се отегнала, се чинала. Мишко, знаем. Сендвич с салама се направила. Лол, колко има за байнай, но не са бай, не знам. Не знам, що чудо е ва, ама маме е. Тя там още една има долу на водата. Тук има орли. Орангутан! Ей, кишата, ти ли си? Жив ли си? Кишата.
в хишата, кога те затворија би човек ме и јас па се чедам те не те гледам в Македонија, но в Белград го затвориле градот. Тук што има? Ја утегнал хишата горе, легнал. Види дека се утегнал. Тук што има? Видејте ме. Шимпанзо, ја таму още едно. Само спомням. А дека е типот? Сега помните ќе. Мора малце да се одмораме, да се купиме плазмичка некоја таму сладолетче. Сестра може слоно да го виде. Бајне слава, многу јако. Така да, фала ви многу што го изгледате во влог, како ќе кажам, ако ви се хареса, оставете лайк, комент, subscribe. Јас сута се дружам со патките. Се јадам плазма сладолет. А ние ќе се видиме во наредно видео утре. Чао!